Добре дошли! Супер се радваме на всички, че настъпи този ден, т.е. третия ден на пролетния фестивал, учебен фестивал 2021. Времето се мени, както е казал някой, и ние се меним с него. Сега е усмихнато. И аз с усмивка искам да поканя директора на фестивал да каже встъпителни думи за този толкова интересен трети ден. Слав с Николов, дами и господа! Я ще спърля маската, че малко странно се чувствам. Здравейте! И аз благодаря наистина, че сте с нас, както участниците, така и зрителите. И че подкрепяте българското изкуство, което е сега има много нужда от това нещо да се вижда на живо, да твориме и отново да се върнем в нормалната си атмосфера. Ние се радваме много, че преди две вечери беше пълно, имаше много хора, които се желаяха да гледат изкуство и също да комуникираме. Много хора си намериха партньори за бъдещи проекти, така че фестивалът е тази цел, това е моя целта, да се срещаме и да работим заедно. Благодарим на Националния фонд култура, ето ги там, за подкрепата, която всъщност подкрепи това пространство да бъде обновено и вие вече да имате някакви по-нормални условия да се представяте при нас. Така, благодарим ви, много хубава вечер, пожелавам на всички и приятно гледане! Благодаря. Сега първо един кратък обзор на изложбите, защото миличките стоят и трябва постоянно така да насочим вниманието към тях. Първо тук тези неща, тази керамика, Бусинска школа на Маргарита Петрова, Маргото, тя е тук. Може да разпитате за тези прекрасни неща, как са родили, какъв е следващия път и така нататък. Тези две неща сегашни са на Александър Предов. Те също имат много интересна история. Те всъщност не участват в фестивала, но понеже имаше изложба малко преди това, което се наричаше източен блок. И това е част от нея, така най-раздвижената част от нея. Другите са малко по-такива блокови. Тези неща тук, те се виждат така стилистично отклонени, те са на Иван Димитров, самук художник, който участва традиционно. Всички някакси много му харесват нещата, ние също, така, който се интересува от него и творбите му ще ви свържем. Това е на Денис Стойчев, изложба, фотографии, пътуване между Батуми и Тбилиси, т.е. в Грузия. Неговите са така много разказващи фотографии. Него няма тук. Може да дойде. По-нататък имаме един диптих на Ана Икономова, която разработва темата за канона и рисунката, която си позволява определена свобода в рамките на канона. Вчера горе е много интересно за тях. И също тематично по някакъв начин свързано с това, макар да не са го търсили, тези три миниатюри на Николина Богданова, която е част от нас, Пластелин, която се нарича Великден. Това са пейзажи, великденски от снимки, които тя ни направи по този начин. Ники сигурно ще дойде по-късно, ще може да разпитате и нея. И още две изложби има. Едната е на Гергана Корюлева. Там в гърното. Това са много интересни неща, които са се родили. Между другото, по-голямата част от нещата, които не случайно, разбира се, са повлияни, даже и вдъхновени от пандемичната ситуация. Това, примерно, в дъното определено е повлияно. Тя ги е направила в Дания по време на една изолация, някакво продължило малко по-дълго пребиваване в Дания. И всъщност това са сканирани изображения. Това е скенер, скенерно изкуство. Тя открива, че освен други части на тялото, може да снимаме и лица. Да. На скенер. Вчера се разигра на томбола една от тях и се справи да спечели томбола. Така,
И Даниела Ефремова и пет пейзажа пролет, лято, есен, зима. Не пролет, лято, зима. Един от сезоните липсваше, мисля, че зимата. Но те са там. Така. Сега, зад мен също е един вид изложба, но тя ще остане загадка, малко по-кора.